Здравейте хора, аз съм Мистер Драгън и днес ще ви покажа как да си сложите снимка на канала си в YouTube. Първо си отваряте някакъв Google и пишете YouTube. Влизате в YouTube канал. Ясно, като не съм се логнал, паузирам клипа, само се логна и следвам. Така, тук съм. След като сте се логнали в канала, отивате на промяна или трибуната. Качване на снимка. Си избирате моите на работния плод. Отвори. Изчаквате това да ви се реди. Готово. И ето е вашата снимка. Надявам се да ви е харесало туториалчето. Коментарите, оценявайте и до скоро.